всички, как сте днес? Днес е сряда. Щяхме да имаме ерготерапия, но обади ми се, те не ми се обади, писа ми там терапевтката, че няма. Болна е там. Тя вечно страда от мигрени, тая жена. И каза, че пак я боли много главата и не можела. Да. Ще ходим след малко с децата и тук си направите, когато отим да понапазаруваме малко. Ще да вали и поне с колата ще отидем. И да върна и тия маратонки. Поръчах на ние едни маратонки за училище. Пише, че трябва за физкултура, спортни обувки, бели или така доста светли. Поръчах тези в 30 размер на Puma. Ми се сториха добре, но са и малки. Или по-скоро не са малки на пръста. Почти вече опира до края. И ще се наложи предно след 2-3 месеца да купуваме нови, така че причам да ги върнем, да купим една идея по-големи. И да върна тези обувки. Те са по-големи. Май, те са по-големи. Не, мама, че като ги обу не бяха толкова. И я да видя къде ти петат. По-напред трябва. Така. Сега обуй. Пробвай. Чакай, какво ми пише. Направо не се издържа вече. Вкъщи. Я, обуй да видим. Я да видя докъде ти пръстчето. Виж къде е пръста, чак виждаш? Те ще ти умалеят след месец-два. стават са сега. Да, ама те ти трябва сега. Трябва ти за училище. За училище трябва да ти стават, не сега. Трябва една идея по-голема да се купят. Виж как висока градска стои. Да. Дай да ги приберем тук, че ги връщам на магазина. Сега? Да, ще ги вземем, ще ги върна. И къде отиваме с Вики колата? Навърни ме тез. Дай да пазаруваме за къде е хартийката отвътре. И да пазаруваме за ядене. Разкъсаха. Махни го изкъсаното. Дай там. Ая. И това. Цял ден вали. Хем препича, хем след малко идва някой голям облак и пак почва. Ластик си намери да ти завържа косата. Не, колко хубаво. Динги. Мекичко. Тази сутрин между другото се обаждах на училището. Те вече всички са ваканция, но явно има някой останал там. Защото все още нямах никаква информация дали ние ще ходим на занималния или не. Защото по принцип първи клас се вършат в 12 часа. И ако няма занималния, кофти. И звънях и ми казаха, че съм закъсняла вече. Не, че съм закъсняла, ми по-скоро утре. Рано сутрин трябва да отидем да попълним едни формуляри там. За занималния и така. И аз не знаех. Не знаех, мислех, че те ще ми кажат нещо, че от тях ще почаква информация, а то се оказа, че ако ти не питаш за занималния, никой няма ти каже нищо. Или поне в нашето училище така. Но да, както и да е, утре сутрин ще ходим. Само се надявам да не вали много, но вали, не вали, сме там, защото много ми е важно ние да има занималния. Много е важно. Защото 12 часа ако свършва и те трябва да ходя да я взима в 12, даже то по-скоро трябва в 11:30 да изляза от вкъщи. Не става. Не става. Много няма да имам време за нищо. Да, много е важно да ходя на занималния. Стискам палци. Стискайте ми вие палци. Добре, бобче. Сега ще вържем косата. Ще чакаме Вики да дойде. Виж. Още една кита.
какво имаш? Виж. Да. Тук има така. Трябва да ги пазим, защото трябва да ги върнем на Вики. Така. Снежанка, да. Това е снежанка. Това не е снежанка. Това е снежанка. Къде е? Едната е лошата кралица. След казва огледалце, огледалце. Коя е най-красива на земята? Да? И огледалцето казва Снежанка е най-красива на земята. Кайта? Снежанка е 7-те джуджета. Полека да не скъсаш. И Снежанка се е озовала пред джуджетата и после дошла злата кралица, дала една ябълка. И накрая е дошъл един принц. Къде е къщата? Коя къща? На джуджетата? Ето я. Пак от начало. Стоя тук да се скъса. От начало. И още една имаме за четене. Днеска. Български народни приказки. Що се виждате и тъмно? Добре илюстрирана. Ще погледам. Чи собак. Жива вода. Те си ги спомням, като бях мъничка, ги четохме. Българските народни приказки. От Вар момиче. И че така. Колко е часа? 3:10. Тия дни минават толкова бавно. Все още имаме 4 седмици. И половина даже. Ако не знам колко седмици има август. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 седмици още. Припадам. Пазарчетата може да се отварят. Внимавай, мамо, добре. Да, ще ходим да пазаруваме. Да видим до вечера какво да ядем, Бобчи. Мусака! Мусака? Мусака ли се яде? Да направи ли мама и на мусака? Да. Добре. С мен? Ако искам. С тебе? Не знам. Чай, мога трябва ти да види има ли картофи. Какво друго? Кайма трябва да купя. Един картофи. Има ли тук достатъчно? Няма много. Кайма няма, ни картофи. Кисело мляко. Има едно. Яйца. Морков, чушка. Лук. Нищо няма вкъщи. Гледайки. Какво направили тук? Гоги! Какво правиш ти? Гледайте юрганите. Май гот! А вече няма лава. Ние се връщаме от нашето пазаруване. Взех неща за мусака, но пък на нея се приядоха и такива тортилюни. С 4 формаджи. 4 сирена тортилини. И с спаначен сос мисля да направя. Ето тук имам спанак, който беше замразен. Оставя го малко да се размрази с мъничко така водичка. Стана на гъсто, ето такова. Зеленикаво. Добре, ще ядете тортелини. Не обичам. Какво не обичаш? Пинат не обичам.
обичам. Не обичаш шпинат? Без шпинат за тебе. Става ли? За тебе без шпинат. Искам само макарони. Добре. Отивай да чакаш оттатък. Чули? Да. Вари на топличко, сядай и мирувай. Че тук е хладно. Аз обичам хладно. Обичаш хладно? Да. Еди, отивай. Отивай пред ние. Абе, какво пипаш ти, бе? Айде, отивай на хладно. След малко ще вечериш. Ето, вземай ги на масата. Ви тук има и други наниничка. Вземи сега те, другите не са сготвени. Той такова го гледам, нищо не знам, май не ми харесва. Има някакви... То, че ще го смеся с крема сирене и така, да, но има като космис едно. Много гадно ми изглежда. То спанак. Защото не е искала с спанак, а за той. Май няма кефи. Не. Ще кажа, че спанака не става. Или не знам. Не като косми седят така. Да. Сега като ядете, ще имате косми в устата. Вижте, вижте. Виждали се? Вижте как търчат. Нема кефи. В крайна сметка през една цепка успях да махна тези жили, конци от спанака. Обаче пак сега Гогито не иска с спанак и трябва да му измисля как само на него да направя без направо чудо. Всеки с претенциите си. А тези между другото мешат добре. И аз съм гладна, къркори ми коремчето. Ето и спаначения сос. И на Гоги без спанак. Соса. Тук има едно цяло. Няма нищо. Цяло да стоя. Айде яще. Че става късно вече. Здравейте всички, как сте днес? 9 часа е. Днес е... 9 часа е. Не е 9, а 11:30. Днес е понеделник, 4 август. Вчера си махах мустъка и малко съм червена. Ще пека тук едни хлебчета. Те са замразени и после бухват като се изпекат. Са избухне. Ще избухнат ли? Тук ли са? Не, в фурната ще ги изпекам. Как така и тук да натиснеш ли тук? Той там може, да, ама на фурната ще ги сложа. Там са по-бързо. И малко сме болни, между другото. Нещо децата имат пополи. Ния кашля. Той и аз малко така ми... Едно такова. Имам да мия, сумата и работи. Мама, виж как е много, виж. Днеска качих тъкмо едно видео криминално. С Вики. Какво? С Вики отиваме на един парк. После Вики е на градина. Като малката стрелка стане на 3, чак тогава. Соби. И да, както ви казвах, днес е понеделник. Както знаете, няма градина. Вчера си махах На 12. мустака си едни лепенки. Джит. Почти на 12. Ами да, почти на 12 и иначе е рано още. Да. Вървете малко си оправите играчките. Къде? Какво къде? Къде да се оправим? Стаята да си оправиш. Хола да си оправиш. Съпаваме парти. Мама тя. Ти не види това парти.
Вчера, нали си играхме на чайно парти? Сега мама ще ви прави сандвичи за обяд. Тъй, че отивай да си оправиш малко ети. Бите. Да. Вижте колко сладки седнаха хлебчетата. Мънички са. Мисля, че са от големите, ама мини са. Ще им сложа саламче. И това ще ядат. Аз се поправих малко. Мая не си личи толкова много вече. Тук е червеното. Спирал не съм слагала. Гледам, не си слага много спирала, по принцип. Последно време, защото да не ми пада толкова много миглите. И иначе ме бяхте питали каква спирала ползвам. И напоследък ми стана много любима ето тази. Много добре прави миглите. На Елф. Харесва ми, прави ги обемни и дълги. Ко бе, Гоги? Какво правиш? Пак ли ми пипаш тук огледалото? Гледай, цялото и на ръчички. На ръчички! На мама, той мина ли ти главичката тук? Мина ли вече? Да. Да. Си малко ще излизаме. Стана вече, отива към 3 часа. Но малко да излезем, да се разходим. И така, честно казано, какво да ви кажа, с 2 деца вкъщи не мога кой знае какво да свърша по принцип, но горе-долу, което мога. Готвене, чистене, гледаме се. И така, до септември трябва някакси да издържим. Макар че мисля, че Гоги може да го пратя. Другата седмица е последната седмица на градината. Следващата седмица е последната седмица. Преди ваканцията на градината. И мисля, че може и да може да ходи. Така че ще звънна да питам. Поне той да отиде малко така на кита. И днес между другото си правих лазера. Този ломея на краката под мишниците. Отдавна не бях, но мисля, че е време отново да почна. И така, нищо друго. Качих, както ви споменах, едно крими видео. И така. Това е. Ехо, ние в крайна сметка не ходихме никъде навън и така. Ходихме в една приятелка. Там да играят децата. Че времето се заоблачи и почна да рами едно такова гадно време. Така че децата да се видят да играят. И тук сега ще слагам в рая една сьомга, която овкусих с малко соев сос, малко зехтин, малко горчица. Ето така. Чакайте само да си изплакна. И с друго я вкусих. Сложих малко сол, малко това сложих. Горчица, соев сос, зехтин, сол и това е. И сега ще я сложа на опция риба. Риба на повече градуси. 195. И тя рибата става бързо. Ще оставя един на 15 минути, пък ще я следя. И тадан! Айди! О, Бобче, ти всичкото ли изяди той? Как ще деш сега рибата? Имаш ли място? Ето. С авокадо, доматче. Какво, мамо? Да, това е сьомга, нали ка, че искаш? О, а какво искаш? Аз казах, че не
Не си ли гладен? Защо? Да те боли нещо? Гладен съм. Гладен си? Да. А... Ама картофел пюре сега нямаме, мамо. Или тогава само с кетчуп. Само кетчуп да ядеш. Как само кетчуп? С лъжица. А баща. Не може. Айде, мама обещава, че утре ще направи картофел пюре. Сега папка и той. Не, мама. Я да видя. Динозавър ще ти изяде ли? Не. Няма да изяде. Я да видим. Мама, ти да играеш динозавърчо. Аз ще играя, ама трябва Гоги да папка. Айде да покажем на динозавъра колко голям ще стане Гоги. Динозавърчо, искаш ли малко газирана вода да пиеш? Обичаш ли газирана вода? Да. И аз обичам. Така няма ли стане газирана? Чакай да му дам на динозавъра, който дома. Така става още газирана, ако тръска. Не, тръскай. Браво! Гоги ще стане по-голям от динозавъра даже. Нали, Гоги? Да. Да. Браво! Видя ли, че е вкусно? Нали вкусна рибката? Да. Мама готви само вкусни работи, спокойно. И ние. Браво! Динозавърчо, искаш ли малко авокадо? Да. Обичаш ли авокадо? Той всичко обича. Айде я. Ние ще го смачкаме. Ето. Гоги, папка и рибата. Ще ти изям рибата. И на ния. Аз папкам. Къс? И на Гоги. Ето. Айде. Водичка да се изкъпиш. Айде сега ти. Аз те изкъпих. Аз те изкъпих така. Айде. Така да пех на динозавър. Добре. Ето за папкане. Ай. Ще го мазниш. Яш хубаво. Браво на Гоги. Видя ли, че е вкусно? Нали? Да. Може ли аз на губа? Не, ти сега папкай. Първо папкай. Бяхме само на гунка.